протестите на БДЖ още продължават, то стачката на зърнопроизводителите приключи на 10-я ден. Тази вечер тракторите ще напуснат столицата. Протестите от началото им следи нашият репортер Яна Никола, която е в студиото на новините. Яна, здравей! Получиха ли зърнопроизводителите това, което искаха в крайна сметка? Наистина много емоционални 10 дни бяха последните 10 дни. В крайна сметка, равносметката каква е? Какво получиха и какво не успяха да получат зърнопроизводителите? Не успяха да получат най-важното за тях. Това са повече пари в бюджет 2012. Не успяха да получат и оставките на министрите Дянков и Найденов, за които настояваха след подписаното споразумение, което не беше последствие спазено от управляващите. Успяха обаче да получат покана за диалог, която отхвърлиха. Отхвърлиха поканата на министър Найденов с аргумента, че министърът не им предлага нищо конкретно, което добре, те да пожелаят. Да разбираме, че голяма част, т.е. основната част от техните искания не са удовлетворени. Да. Тогава на време ли е обявен края на протеста и да очакваме ли нови стачки? Това, което казаха зърнопроизводителите, е, че напускат София и протеста, ефективния протест с високо вдигнати глави. Трябва да уточним тук, че довода на министър Найденов да не удовлетвори голяма част от исканията им е, че те са сектора с най-много средства отделени в бюджета, така или иначе. За първа година този път се отделя средства за други сектори, като, например, производителите на плодове и зеленчуци. И ако всички продължат да искат повече пари, ще се получи ефекта на доминото и това няма да доведе до никъде. Протестът продължава отново, но чак след 2 месеца на 31 януари, когато производителите ще видят дали поне ще бъдат изпълнено това изискване да им бъдат върнати част от парите за акциз на гориво, което поне правителството се ангажира да изпълни. Да видим един репортаж, който си подготвила по темата. Да, изключително интересно. Обаче каква е ситуацията точно часове след протеста за равносметката и емоциите на няколко различни личности? Вижте в следващото видео. Само ден по-рано. Откривам националния протест за София. ...24 часа по-късно и музиката и обстановката са доста по-минорни. Разхождаме се из празния площад в компанията на Радослав Христов, един от организаторите на протеста на зърнопроизводителите, в опит да обобщим това, което се случи за последното денонощие. Поражение ли е това напускане днес за вас? Вижте, ни най-малко. Целта ни да дойдем тук в София бе една. Да разбере обществото, че ние искаме да имаме принципи и правила в държавата. Да разбере обществото, че ние сме били излъгани от финансовия ни министър. За съжаление, премиера нямаше доблестта, за да излезе и да го признае, че сме предизборно излъгани. Времето ще покаже кой е крив и кой е прав. Със същите въпроси отиваме на гости в трактора на Георги, който след часове е потегля обратно за Бургас. През март мъжът ще навърши 60 години. 35 от тях е прекарал зад вулана на селско-стопанската машина. Сега напускате София, без да сте постигнали основните си искания. Поражение ли е това? Ами смятам, че и поражение. Много ми обидно, как да ни. Човек на възраст съм вече. Мисто да се сега при семейството. Аз съм тръгнал. Защото това е за наше благо. На метри от Шумотевицата, където телевизионните камери рядко търсят истината, намираме Лидия. Вече 10 години, откакто работи на площада при храм паметника Александър Невски, тя е безмълвен хроникьор на българското недоволство. Посрещала е и е изпращала всякакви протести. При всякакви лекари, учители, Кремиковци стъчкуваше по едно време. Аз съм виждал всякакви протести и никога не съм била съгласна с тях, защото моя принцип е да се работи. Ако всички ние българи по своите места работиме така както трябва, няма да имаме тези резултати. На въпроса какво общото между всички тези протести през годините, Лидия отговаря. Всички те са завършили без успех. За новините на Нова, Яна Николова.